Здравейте, колеги! Това приспособление се нарича хидробург. Помага ни да засаждаме нова лозичка. Най-вече помага, когато се налага да подсаждаме лозичка в старо лозо. Сега не е сезона, нали? Направо го правим обикновено това нещо, обаче сега искам да ви го демонстрирам. Хидробургът представлява, той е включен към трактор, разбира се към хербицидната пръскачка. Използваме бидона и помпата на хербицидната пръскачка, с която да работи налягането и разбира се да дава налягането на водата. И тока от трактора 12 волта, за да работи този солидомер, който тук включва и изключва. Включва и изключва подаването на вода. Тук отсреща това на върха е медуза, която завихра водата и прави така, че всъщност се подава вода по налягане и тя се разпръсква с сила на страни. Колеги, все едно, че тук имаме за подсаждане и ето това. И колеги, тук е готово за засаждането на лозичка. И там, където е в корената зона, се образува така една кална, където, когато попаднат корените, са 100% покрити с почва, няма въздушни джобове и това гарантира максимален ефект за растежа на лозичката. Нямаме корени, които не се използват. Става лесно, бързо. Сега в случая тук наистина изключително твърда земята.